Здравейте, приятели! Преди една година подарих точно тази орхидея, която тогава имаше два цветоноса. В момента, както виждате, надявам се добре, те вече са три. Сега до мен тук е жената и тя ще обясни какво е направила, за да постигне, надявам се добре да се вижда, този прекрасен резултат. Това са старите два цветоноса. Това е цветонос, който е от тази година. Ето го тук, къде почва. Да. Това е новият цветонос. Така, от стария цветонос, когато той прецъфтя, съответно само това му е връхчето на стария цветонос. Да, ето го. Изби съответно тук разклонение, което съответно беше с пъпчици. И когато бяха твърди младички, започнах много внимателно, докато са още младички, да ги усъквам около неговото цветоносна пръчка. Като съответно използвах въпросните разни било панделки, било штъркелчета, но определено казвам, трябва да бъде много нежно стебълцето. Много нежно, за да се усучи. И колкото повече се подаваше нова, съответно, нали, стебълце и пъпчица, аз отново го преусупах и преусипвах и стигнах до едно положение, в което вече нямам къде да усуча. Същото направих и с този цветонос. Ето тук, не знам дали добре се вижда, тук е където беше избило. Съответно започнах да го усъквам около неговата стара основичка. Ето я. Секунда. А тук продължава да расте. Ето да. И сега се видя. Тук, да. Много е красива. Не случайно съм я избрал, сега като я гледам. Станала е още по-красива. Да. И диаметъра на един от цветовете, тук които са, нали, на първия оригиналния, новия цветонос, вече стигат и 11 см, което е прекрасно. Исках, честно казано, да постигна ефекта на тази орхидея, където тук имаме буквално оригинални три самостоятелни цветоноса. Личи си колко съответно нали са си. Ето тук и тук е другия. Само са секунда. Си стабилни. Тук обаче ме преди, надявам се си. Само ще леко да завъртя. Може би. Да. За може да. Тя е бяла. Ето ги. И пъпките как ще се отварят. Имам преди, не знам вече колко време стана, може би една-две години, един видеоклип, тя много подробно обяснява какво прави за самото отглеждане на самите грижи. Това в момента, което виждате, не беше, тогава не беше го правила, нали така? Да. И не сме го казали. И бях поканен това, да мога да ви го покажа. С допълнителни такива помощни пръчици. Mm-hmm. Съответно трябва да си взема още една такава, за да мога тук, да, тъй като продължава да образува пъпки, прави паузирани и тук преди два месеца отново си направи, нали, пъпчици и продължава, нали, да расте. Имаше интервална пауза. И за да мога, нали, да бъде стабилно и да мога да го прихвана, за да стоят, нали, прави орхидеите, иначе започва да ми обръща саксията. Разбрах. Определено не си държа така пердетата, защото става много силна светлината. И затова трябва тъй, като да тук бъде е високо, западно изложение, не трябва да е прекалено да пърли, нали, листата, да стоят в момента е накарах да го направим, тъй като отново повтарям, слънцето се скрива, пък иска да ви покажа. Има отделен видеоклип, в който се споделя за напояването, самите грижи, за какви, почти абсолютно изцяло, да, за самото подхранване, за всичко.
За да не правим този клип дълъг и да повтаряме една и съща информация, просто ще сложа линк в описанието и в края. Поделите малко време, ако ви е интересно, и го вижте. Сега ще благодаря за информацията, която в момента тя сподели. Дайте палец нагоре, ако по някакъв начин също на вас този видеоклип ви е бил интересен. Искате. Ако имате някакви въпроси, искате да създаде друго видео, нали, може да пишете отдолу. И така, всичко добро от нас. Приключвам с ето. И отново умолявам да бъдете да. Страшно внимателни, защото моя позната изподелих, показах и нали, мой снимков материал и тя реши да се направи при нея експеримент с нейните цветя. И за жалост изчупила. Щупила и, е. Да, да, абсолютно. Първите пъпки, които бяха и... Тъй като са много крехки. Абсолютно. Просто трябва да поддават, да са жилавки. И трябва търпение. На всяко излизане, съответно, нали, на нова пъпчица, тогава да, да това се е определено много важно. Използвам, нали, щъргълчета или пък някакви други меки скобички, за да могат, нали, да се прихващат. Само да секунда да го покажем, тъй като това ще е много... Ще виж как пада в сянка и... Надявам се да я виждате, макар че от това, което аз виждам, изглежда много в сянка, но това е... Да. Скобички или този вид, нали, помощните щъркалчета, където ги предлагат към орхидеите. Сега ще ги покажа. Нещо, което да не наранява меката тъкан, защото са много, много нежни. Ето това тук, за да го изправя, но не бива да го мачкам, просто трябва да си взема друга помощна бамбукова пръчица. Добре, приключвам. Чао, чао.